Татко? Знам, че страдаш. Искам да знаеш, че никой не може да вземе твоето място, дъще. Знам, татко. Мосма също се тревожи за теб. Аз нямам никакви намерения да тъгувам повече, татко. Хората се разглеждат и се събират. Не, нямах преди това. Искам да кажа, че не всички съпрузи могат да се разбират помежду си, както аз и Ейдън, татко. Много се радвам, че Мосма започва живота си от начало. Дъще, радвам се, че отново си загрижена за Мосма. Да, татко. Аз ще се заема с приготовленията за сватбата. Обещавам ти, татко, сватбата ще бъде незабравима. Дъще, толкова съм горд с теб. Майко, как върви подготовката за сватбата? Всичко върви добре, синко. Майко, отивам в домът на Мосма. Не ме чакайте за вечеря. Аз тръгвам, майко. И не закъснявай. Аз ще купя нещо за венчаването им. Къде са парите? Сигурно Алекс и мамулята са се върнали от храма. Ейдън? Исках да те видя, Мосман. Прекрасна си, Мосман. Добре, да не стоим на вратата. Влез. Коч, нима имаме крадец в домът си? Но с тези 1000 рупли аз исках да купя подарък за снаха си, коч.
Рошел, не се ядосвай толкова. Утре ще ти дам пари и ще купиш каквото трябва. Станалото станало. Добре. Аз ще говоря с Чалда. Ще я питам дали знае нещо. Сама ли си във вас? Не, с татко съм. Нямам търпение да се венчаем. А искаш ли утре да се разходим? Скоро няма да ми се налага да седя в тази малка стая. Наближава моментът, когато ще стана господарка в този дом. Толкова добре ми стори това, Сари. Майка, ами сега какво да правя? Да, там ли си? Сарито! Защо се бави това момиче? Чалда, откъде взе това, Сари? Ами, майко, купих си го с спестяванията ми. Очудих се, защото тези сарите са скъпи. Чалда, знаеш ли някой да е влизал в стаята ми? Не, нищо не знам. Какво е станало, майко? Дълга история. Но ако научиш нещо, ми кажи. Да, непременно, майко, ще ти кажа. Колко си щастлива, Мосман. Да. Но утре аз ще казвам къде да се разходим. Да, госпожо, вие ще ни напътствате. Утре целият ден е наш. А и утре вечер може татко и мама Ира да дойдат с нас на гости. Вие двамата какво правите тук? Каква работа имате в стаята на мамулита? Мосман, защо не попиташ бъдещия си съпруг с какви очи идва в тази къща и да стъпва в стаята на мамулита?
Хайде, Мишко, попитай го де. Ей, Повлекано, до сега нито едно твое действие не съм видял, което да докаже, че си готова на всичко заради мамулита. Това изобщо не е така, Алекс. Мълчи, лисицо. По-голяма съм от теб и всичко виждам. Не говори така на моята Мослан, или ще забравя за добрите си обноски. Как си позволяваш да ме заплашваш в собствения ми дом, Ейдан? Ейдан, престани. Много съжалявам, Алекс. Повлекано, едно е сигурно за напред. Няма да се очудя в бъдеще, ако детето ти е извънбрачно. Алекс! Знай, че Бог чува всичко. Само той знае кой е прав и кой не. Обиждай ме колкото си искаш, но няма да ти позволя да обиждаш и тях. Ха, неблагодарници, Боже мили! Мамулита, може ли? Да. Знаеш ли, днеска ще е един прекрасен ден. Съседна ще ходим днеска на разходка. Нямаш си на представа колко съм развълнувана. Толкова съм развълнувана, че не знам как да се облеча. Радвам се за вас. Всичко вече се нарежда, мамулита. Нищо не е наред. Просто е затишие пред буря. Днес отново ще се стоя в нас. Няма да стоиш във вас. Хайде, ела с нас. Но вие излизате само двамата. За какво съм ви аз? Ще дойдеш с нас. Как мога да те оставя сама? Добре де. Госпожо Рушел? Да, купих подарък за младоженците. Какво им взехте? Ще видите, това е изненада. А вие какво правите тук? По същия повод съм тук. Да знаете, че аз взех най-хубавото от този магазин. Затова по-добре отидете в друг магазин.
Ако искате, ще дойда с вас. Разбира се. Няма проблем. Хайде. Къде искаш да отидем? Искам на пицария. Супер! От колко време не съм ял пица? Ще тръгваме ли? Ейдън, искам и тя да дойде с нас. Хубаво. Мамулита, хайде. Знаех си, че Мосман ще ме извика. Сега трябва да се сближа с моя Ейдън. Ейдън, в коя пицария ще ходим? Ще видим. Благодаря ви, че ми помогнахте да купя подарък за Мосман и Ейдън. Задължен съм ви. Как върви при вас подготовката за сватбата? Много добре върви, но имаме още много работа. Да, след сватбата наближава и Холи. Не знам как ще се справим. Успокойте се, госпожо. Важното е, че идват едни много хубави дни. Да, така е. Мисля да купя един подарък за завръщането на моята мамулита. Нещо лошо ли казах? Простете. Всичко е наред. Но изглежда сякаш ще засегнат от думите ми. Нищо подобно, госпожо Рушел. Госпожо Рушел, да знаете, че аз ще тръгвам преди момичетата да са се пребрали. Лек ден. Ейдън, не бързай, имаме цял ден. Много съм гладен, Мосман. Мамулита, няма ли да хапнеш? Не съм гладна, Мосман. Хапни поне заради мен. Вие яще, аз ще си взема вода. Вода, моля. Ейдън, ще ми подадеш ли соса, моля те?
Да. Благодаря ти. Забравих, че не бива да използвам соса. Все пак съм на диета. Няма да го притискам много. Да не вземе да се задуши. Какво правиш, Алекс? Нямаш ли уважение към възрастните, Алекс? За да си уважава, но другите първо трябва да си го заслужиш. Отвори си ушите и чуй ме аз какво ще ти кажа сега. Ти знаеш ли с кого си имаш работа? Алекс! Престани вече да се правиш на светец. Знам ги такива като теб. Жадни за власт. Боже милостиви, вече пиете и от нашите чаши. После ще трябва да я мия с вода от Канг, за да изчиста мърсотията. Хайде, изчисти! Мосмо, ще тръгваме ли вече? Не бързай, мамолита. Някой път пак може да дойдем тук. Пицата беше много вкусна. Да. Ей, да много ми се яде сладолет. И на мен ми се прияде. Ще си вземем по един сладолет, Мосман. Ейден, в 8 часа трябва да съм вкъщи. Тази вечер татко и майка Ира няма да могат да дойдат във вас. Ще е някой друг път. Няма проблем. Аз ще платя сметката. Хайде, тръгваме! Олеле, забравих си телефона. Ейдън, моля те, донеси ми го. Ейдън? Да. Много е горещо, вземи ми вода, моля те.